lui spunea Europa. Începând cu ora 19 și 30 minute în seara studio, care vorbește. Прозрачност за информиране на гражданите от някакво решение като типа електронно правителство. Всяка стъпка на администрациите вече направена или още не направена да бъде тяхно достояние. Затова мисля да говоря на участниците в... Funcția asta pentru prevenirea îngreșatului. Cam asta se întâmplă, dragilor, mâine din sprijinire, cel puțin din punct de vedere fizic. Като че ли, отколкото да виждаме практически резултати, не без доза тъга мога да кажа, че в момента след... Нататък следващите ще имат грижат, ангажимента, задължението да надграждат и да направят наистина услугите достъпни за граждани и за институции на първо място. На второ място няма как да няма сантимент към собствения си ресор, европейските пари. Само да ви напомня, че за последните 3 години са се случили няколко съществени неща, пряко в темата, която обсъждаме. На първо място всички проекти с европейско финансиране от оперативните програми са публично достъпни в интернет. Dar mă chemi lângă tine și mă încurajezi. Така, хващайки се за вашата дума, нещата са канализирани. Има предначертан ред, има план за цялата година какво трябва да се случи. И аз като министър в... Este trupe americane. Да. Няма да го пришпорвам и да го натискам. Не, точно аз ще ме обидиш. Не. Нека, както на него му е приятно, но поиска ли да дойде вкъщи с най-голямо удоволствие.
Другото, което не знаете за господин Приморски, освен че постоянно слуша радио, има радио във всяка една своя стая, че той е със студент от консерваторията с голямата Маслинена. La un moment dat se găsește această frătură de... Britannica Times prezentând... Dacă nu știi, m-am superiat la sunt copii. Vântul nu pune probleme, iar maxima termică este... Zahăr natural, obținut printr-o tehnologie modernă. Ia fi vină, tată. Facem obicei și atunci pe care o sușești foarte repede. Lângă ceasul crocodil, pe lângă ceasul pic-pic-pil, la-la-la-la-la-la-la-la, lângă ceas, la-la-la-la-la-la, început să buzie cu buzica, nu poți să mănânci toată salata, ha-ha-ha-ha. Това интереса до момента. Това е съвсем нова инициатива. За сега имаме няколко доброволци, които са проявили желание и интерес.